Вътре ще играме отново Clash Royale. Така, сега ще отворим Silver Chest и после ще преминем към Clan Battle Chest. Това ще бъде третият ни клип за днес. Вау. Епик. Не, ще бъде епик. Добре, както видите, вече го направихме. И ние вече сме готови, така да се каже. Ще изгледаме една битка от одеве. Така, това сме си едно момче. Ако искате да се абонирате за него, името му в Twitch се казва... в Twitch. В Facebook... леле, много съм глупав. В YouTube се казва FrogToBG. Снима доста хубави клипове. Редовен е. И ги обработва за разлика от мене. Както казах, и мисля, че спазих обещанието, че днес ще има ще има по 3 клип, че ще има повече клипове днес. Също така тази седмица, не? Виждате, че си изпазвам желанията, обещанията. Добре, това ще бъде всичко този кратък клип. Надявам се ви е харесал и това вече ще бъде последния клип за днес. Наистина вече. Добре, това ще е всичко. Чао, чао.